Казвам се Людмила Филипова, писател съм, астрофизик и отскоро съм горд собственик на немски дог. Той е вече на година и 3 месеца, клас джуниор, все още се водят бебешори. Те порасне още на широчина най-вече, но и на височина. Около 80 кг е неговата порода, толкова достигат мъжките. Но тази порода ми е детската мечта. Баща му е световен шампион. Един път световен, 3-4 пъти европейски и още десетки шампион на какво ли не. Майка му, тя не е толкова звездна, но и тя е страхотна. В Бари са родени. Това ли е първото ви куче от тази порода? Това е първото ми куче от тази порода и това ми е детската мечта. Тоест аз от дете чакам момента, в който да гледам това куче. Иначе много други кучета съм гледала, имам и други кучета, но това куче не може да се сравни с никоя друга порода. Защо не може да се сравни с друга порода? По принцип няколко века те са селектирани именно като компаньони на хора, дори самотни хора. Те са селектирани и се държат като хора, да са чувствителни като хора. Даже те не са подходящи за стопани, които много пътуват. Защото е имало случаи, в които кучето буквално залинява, някои даже получават сърдечен удар, паника таки, като изгубят стопанина си. Зенит, например, спира да се храни, мен като ме няма или заедно като пътуваме. Много са чувствителни, много са любвеобилни. Какво е предназначението на тази порода? Вие го ползвате за домашен любимец. Накратко да ви кажа, преди около 4 века те са били развъждани за едни от най-добрите ловци на едър дивеч, например глигани. И затова са били развити като много високи и много силни. В тях има ирландски вълкодав и много други породи. Но е имало период, в който благородниците, които са ги използвали за лов, къде, защото им е било студено или къде не са имали достатъчно охрана, са започнали да ги пускат в покоите си. И всъщност компанията, която им е давала кучето и топлината, им е харесла много повече, отколкото лов на дивеч. И тогава селекционерите започват да изкарват цялата агресия и всъщност да ги правят едни супер благородни, супер чувствителни и супер любвеобилни компаньони на хора. И в общи линии сега те нямат кой знае каква, даже никаква професионална роля в живот на хората, освен като компаньони, то пък това ни е най-ценно в момента в живота. Добре, защо тази окраска избрахте на немския дог? Тази окраска, както бежевия, така и тигровия, това е класическият и най-основен цвят. Бежевият и тигровият. Всички са развити в последствие, а иначе такъв ми се падна. Аз преди 2 години, когато реших, че е дошло времето да си взема най-накрая мечтаната порода, почнах да звъня по разни обяви, така не се прави. И по случайност попаднах на председателя на клуб Немски дог, Хушман Салмаси, който каза: "О, да се срещнем, трябва да ви разкажа малко повече за тази порода. Тя не се взима просто ей така, трябва да е от професионален развъдчик, защото тази порода, не защото се гони красота, ами ако не е от професионален развъдчик, който преди развъждане да заведе мъжкият и женската на пълни медицински тестове, прегледи за куп генетични дефекти, много често кучето не може да доживее до 1 година. И всъщност той ми каза: "Чакаш и като се появи подходящо кученце, ще ти се обади." Така че просто ми се падна Зенит. Супер е благ, супер е поддатлив на дресировка.
Много е социален, нещо по което и аз работих от първия ден. Да е социален и към хора, и към животни. Към деца е безкрайно внимателен. А защо винаги сте на штрек? Всяко куче и най-малкото, когато реши, че това вече е нашата територия, примерно сега най-опасно би било, ако се засили някоя куче към нас. И някои стопани не внимават с това и го правят, и тогава кучето съвсем естествено ще скочи да си защити територията. И така. А защо решихте да участвате на световното в Загреб? Ами, директно ще си кажа, аз не бих скочила толкова нависоко, но нашият председател на клуб Немски дог, Хушман Салмаси, той каза, че трябва все пак, най-малкото само за да видим това състезание. Не е лесно да се случи. Действително много впечатляващо състезание. Аз никога съм била на такова място. Над 25-30 хиляди кучета имаше. Само немските дългове бяха стотици. Ние получихме ниво excellent, което на мен не ми се стори кой знае какво, но професионалистите ми казаха, че за това място е много добро, тъй като много шампиони са получили оценка good, very good. Така че нашето excellent на световно ниво. За първи път, наистина за целият си живот бях на такова място с толкова много кучета, с най-хубавите кучета от целият свят. За хора, които обичат кучетата, това е раят. Просто раят. Даже понякога съжалявах, че трябва непрекъснато да се мъкнем, а не е лесно да си с 80 кг мъжко куче, което се впечатлява от всяко друго голямо и да го мъкнеш през хиляди кучета. Вярвайте ми, аз съм 40 кг. Та не беше много лесно. Но удоволствието наистина си струваше, пътя си струваше. Приятелите, хората кучкари са много особени хора. Най-страхотните хора на света. Как смятате да се развива неговата кариера по състезания? Ами, ще видим. Дай Боже да се развива. Тоест, те първа ще продължавате да участвате? Първа, да, те първа. Ето сега, доколкото разбрах, ние като сме били в Загреб, той все още е бил доста недоразвит физически заради възрастта си. Сега е доста по-развит физически. Може би на следващото световно, дай Боже, да е жив и здрав. Лесно ли се отглежда тази порода? Каква поддръжка изисква? Разходки, хранене? Да ви кажа, повечето мои познати, които не са кучкари, казват: Боже мили, какво си причини, колко те съжаляваме. Колко ангажименти. За мен това е 24 часа любов и щастие. 24 часа. Много ни е трудно да се разделяме, както на мен от него, така и на него от мен. Това се случва много рядко. Трудността идва от това, че наистина колкото е по-едро едно животно, особено немският дог, докато изгради всичките тези кости на тази височина, много е трудно, много трябва да се внимава да не се изкриват краката, гръдния кош, да се храни много внимателно, много трябва да се наблюдава как се развива, за да се оформи добре. Другата трудност идва от обучението, особено когато е мъжки, когато е много силен едър. Ами да ви кажа, вече една година всеки ден се обучаваме. Всъщност, за какво да внимават собствениците в градска среда, когато разхождат такова куче? Ще ви кажа това, което мен най-ме притеснява, особено в България. В България много хора нямат кучешка култура, т.е. култура за възпитание на кучета. Най-вече, съжалявам да го кажа, но хората с малки породи много често нямат никаква култура от кучета. И всъщност те са най-голямата опасност, която ние можем да срещнем в града. Защото обикновено тези малки кучета са пуснати. Смятах се, че те са
на никой нищо не могат да направят. Всъщност, те са най-голямата опасност за хора и кучета като нас. Те се хвърлят право в муцуната му лайки и това трябва да е робот, за да не реагира. А физическа активност каква е необходима? Няма специална физическа активност за тази порода, въпреки че аз го разхождам много, всеки ден да тича, това е важно и за психиката. Правим специални упражнения да си развива и врата и гръдния кош, но принципно това не е порода, която изисква много енергия. Имаме и хъски в къщи, което наистина изисква, ако може, денонощно активност. Немските догове не са. Немският дог има проблем да бъде разделен от стопанина си и това е нещо, което всеки почитател на тази порода трябва да прецени. Аз, например, го взех, когато обиколих света и си казах, ето време е малко да си остана вкъщи. Почти никъде не мога да пътувам. Не само, че доскоро нямаше хотели за такива кучета, но и защото те страдат много. Спират да се хранят, залиняват. Повече от 3-4 дни не можеш да го оставиш. Те са много емоционални. Той има нужда непрекъснато. Един час минава и той отново идва да види добре ли съм, искам ли да си играем, да се гушкаме. Те имат нужда от непрекъснато да им се ангажира. Освен това, страшно са умни. Страшно са умни. А колкото е по-умно едно животно, толкова повече нужда от грижа и предизвикателства за ума му има нужда. Но че вашата сбъдната детска мечта. Да, и съм безкрайно щастлива. И дай Боже повече хора да оценят тази порода. Но обикновено само чувам, о, ужас, как може да си причиниш това нещо? А вие сте благодарна на съдбата, че да, сте намерили вашия да, другар. Да, безкрайно щастлива. Пак казвам, това е 24 часа щастие и любов. Много хора ми казват, колко голям двор трябва да имаш за това куче? И аз им казвам, не ти трябва двор. Трябва му диван и легло, което да делиш с него. Защото те така са селективно научени. Един немски дог да не спи на леглото си и на дивана си на стопанина, то не е истински немски дог.